Въпросът така поставен може да се отговори кратко и по-дълго. Краткият отговор промени се всичко. Дългият отговор обаче изисква да погледнем малко по-назад във времето. Не 10 години, примерно 15 години. 15 години, годината 2002. Тъкмо сме стартирали вече първите мерки по предприсъединителната програма САПАРД. Огромно неразбиране сред фермерите. Българското земеделие излиза от един много тежък преход, възстановяване на собствеността върху земята. Капиталовият фонд е почти унищожен от следствие на тази реформа. Техническото, технологично състояние ни е ужасяващо. А същевременно имаме програма, дневен ред за присъединяване в Европейския съюз. И като дойдем в днешния момент, отговора от само себе си. Ние за 10-15 години извървяхме път, който някои страни по нормален начин не го извървяват и за 40-50 години. Може би това е някаква карма, може би е предизвикателство, може би пък защо да не е късметът ни да е такъв. И ние това нещо да го използваме. Защото, ето един пример ще дам. Някой вече да говори за пустеещи земи в България. Пустеещи земи. А нали си спомняте преди примерно десетина години, да кажем, каква тема беше и така, и каква емоция се влагаше това нещо. Как така пустеещи земи? Икономическите механизми, участието в една обща политика, субсидиите, доведоха до това, че днеска, излизайки от София, в която посока да тръгне човек, но най-вече по Северна България, особено към Добруджа, или по магистрала Тракия, след Пловдивско нататък, към Старозагорско, Новозагорско, към Ямбол нататък, вижда с очите си едно земеделие, което е на европейско, на световно ниво. До преди 10-15 години основната техника, с която работихме по нивите, беше руска. Тя беше си тотално изчерпан ресурс от колко години. И обърнете внимание, ние още не сме направили пълно техническо и технологично превъоръжаване. Разликата за тези 10 години е от, в това, от излизането от земеделието на старите техники, старите технологии, до навлизането в момента на ферми, в които цялостният процес се управлява с софтуер, всяко животно е с микрочип, който автоматически е в режим на диалог с компютъра, по който микрочип може да се направи анализ на поведението на животното и оттам да се разбере дали то боледува ли е здраво, колко крачки изминава, дали лежи повече, дали стои повече при водата, ако стои при водата повече и пие повече вода, защо пие. От руските машини, руската техника, до машини, които сателитно се позиционират, даже и до дронове при някои от фермери, които летят и изследват състоянието на посевите. Ако някой на мен ни твърди, че това не е революция, която тихо мълком се е случила, жив и здрав да е. Жив и здрав да е. Разбира се, има отделни моменти, отделни неща, в които ние изоставаме. Ние като цяло сме изоставащи. Като цяло в момента сме в догонваща позиция. Защото ние, излизайки от една реформа на земеделието, на селско стопанство, тук подчертавам една от най-глупавите, една от най-тъпите реформи, които са правени в световен мащаб, това е нашата. Възстановяваш историческа правда, връщайки земята на хората и паралелно с това унищожаваш икономически структури и то физически капитала им. Защото този капитал пък, видите ли, бил носител на някакви стари икономически структури, които пък били гръбнак на някакви политически идеологии. Това е някаква тъпа история, която няма никакво обяснение, но е факт. Ние минахме през това. Когато преговаряхме с Европейската комисия по отношение на нашето присъединяване и в по глава 7 земеделие, тогава нашата глава беше 7 земеделие, там имаше една възможност, която прилагаха като мярка
другите европейски страни да подпомагат обвързано, значи на продукция, да подпомагат така наречените малини, ягоди, червени, меки плодове и домати за преработка. Веднага аз и екипът ни хващаме темата, за да можем да приложим тази мярка. Те казват, дайте ни статистически данни на базата на референтен период, върху който беше стъпил целият преговорен процес. Той референтен период, мисля, че беше, ако не ме лъжи паметта, 92-97, нещо от или 93-97-8, той период от време беше, референтен период. Оказва, че в този референтен период това, което официално през нашата статистика стигнало до Евростат като произведено количество домати са 30 000 тона. 30 000 тона колко декара са? Едно землище на едно село. Даже по-малко от едно землище. А ние през този период сме произвели, сме продали хиляди тонове продукция от тези домати във вид на небелени, белени домати. Консервната промишленост през това време работила по някакъв начин. След това ние сме произвеждали доматино пюре, двоен, троен концентрат, който сме изнасили в европейските страни, който се произвежда домати. Не са давани статистически данни. И като стъпихме върху тези данни, казахме 30 000 тона, толкова може да подпомогнем. И ние се отказахме от това нещо, макар да го анонсирахме, защото ще стане някаква кавга за тези пари. Това е един от аспектите на нашата реформа, едно от последиците на нашата реформа и вървейки по някакъв начин, излизайки в някаква стабилизация на фона на цялостната икономическа реформа и преход на България от централизирано, социалистическо и така нататък икономическо стопанство към пазарна икономика, към капитализъм, това беше резултат. Крайни краш всичко тръгва от това земеделие, от инвестициите в технологии, в техника, в машини, в нови сортове, в нови подходи, в иновации вече, за да може качеството и общата продукция да се вдигне оттам нататък, да отиде в преработката, добавената стойност да остане в икономиката и тя да бъде вече основата на още по-голям оборот, за да може темпо да се върви по този път и изпреварващо да вървим и да намаляваме разликата с водещите страни.